Здравейте, градинари ентусиасти! Днес ще ви запознаем с едно изключително обичано и разпространено растение – здравецът, известен научно като гераниум. Здравецът е едно изключително лесно за отглеждане и непретенциозно растение, което с години може да бъде красива декорация във вашия дом, двор или градина. Здравецът е многогодишно растение, което се отличава със своята издръжливост и разнообразие от цветове и форми. Листата са му зелени, а цветовете могат да бъдат от бяло до розово, червено или лилаво. Цъфти обилно от ранна пролет до късна есен, като създава цветни акценти във всяка градина или балкон. Като цяло растението се справя много добре на почти всякакви почви. Расте както на слънце, така и на сянка. Образува туфи и се саморазпространява, като под неговите листа не растат други цветя и растения. Един от най-лесните методи за размножаване на здравеца е чрез отделяне на корени. Този метод е идеален за пролетта или есента. Процесът включва внимателно издърпване или отрязване на част от кореновата система на майчиното растение, което вече има развити пъпки или листа. Отделената част се засажда в отделен съд с почва, като се осигурява достатъчно влага и светлина за нейното вкореняване и развитие. Можете също директно да откъснете корени и да ги засадите на друго място, където искате да се разпространи здравеца. Ако това кратко видео ви е харесало, сложете палец нагоре. Препоръчваме ви да последвате канала, защото ще научите още много ценни градинарски съвети.